На дисертационен труд на тема моделиране на високочастотни газови разряди с автор доцент Христо Търнев. Това жури е определено с заповед на ректора ОЖ-297 от 26 септември тази година и е в състав доцент Георги Венков, председател, професор Михаил Тодоров, научен секретар, професор Марин Ненчев, професор Стефан Иванов, професор Васил Василев, професор Петко Неновски и професор Асен Пашов. Както е съобразено с правилните условията и реда за придобиване на научни степени в Технически университет София, заседанието ще протече в следния ред. Първо представяне на кандидата, кратко изложение като втора точка на основните резултати в дисертацията, трето представяне на рецензиите и становища, четвърто въпроси към дисертата и пето обявяване и мотивиране на оценките на рецензентите и колегите, които пишат становища. Съгласни ли сте, колеги, в такъв ред да премине?
това заседание. Е, като първа точка ще започна с кратко представяне на Асен Търнев. Той е роден през 65-та година в Велико Търново. 1990-та година завършва физическия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. От 90-та до 95-та година той е учител по физика. 95-та година започва работа като асистент в Националния военен университет Васил Левски. От 2000-та година е асистент, започва, разбира се, като асистент в Технически университет. 2002-та година защитава докторска дисертация под ръководството на професор Шиварова. И от 2007 година той е доцент в тогавашния департамент по приложна физика. Сега е катедра приложна физика към факултета по приложна математика и информатика. От последните години той беше активен като заместник директор на департамента по приложна физика, а в момента той е заместник декан в факултета по приложна математика и информатика. Давам думата на доцент Търнев за изложение на резултатите от дисертационния труд. Уважаеми господин председател, уважаеми членове на научното съвещание, най-известна фигура, показваща разпространението на плазмата в природата и техниката в зависимост от средната енергия на зарядените частици и тяхната концентрация. Обектът на изследване на дисертацията е в тази област – газовите разряди при ниско налягане. Тук областта ще бъде отношена още в монографията на Лидия Ман, която е основна книга в областта на плазмените изделия. Се разгледат подробно 4 вида разряди, като в дисертацията се разглеждат капацитивни разряди, при които плазмата се създава между две плочи, подобни на едноплазмен кондензатор, индуктивни разряди, при които плазмата играе ролята на вторична наводка на един трансформатор, и разряди в полена вълна, при което разпространяваща се по плазмата столб вълна създава плазмата. Тия три разряда, обединени в общото име високочастотни разряди са обект на изследване в дисертацията. Целта на моделирането в областта на плазмата е да се получат макроскопичните плазмени параметри, да кажем концентрациите на частиците, температура, енергия, потоци и така нататък. Основните методи на моделиране могат да се разделят на три групи. Първата група моделиране с отделни частици, тук се решават микроскопичните уравнения за отделни частици, и чрез осредняване на микроскопичните параметри се получават резултати за макроскопичните параметри. При кинетичното моделиране се решава уравнението на Болцман и след осредняване по функцията на разпределение се получават макроскопичните параметри и при флуидните модели директно се решават макроскопичните уравнения. Принципно трите метода са еквивалентни, но в зависимост от това каква е конкретната цел на модела и какви са условията, един от тях е най-подходящ. Основните насоки на работа в дисертацията са две. Първо, работа по методите за моделиране и второ, приложение на моделите за определение на характеристиките на газови разряди. Като тук има три подточки, обясняване на експериментални резултати, изясняване на механизмите на работа на нови източници и една голяма част от дисертацията е взета с една задача по конструиране на нов тип източник на отрицателни водородни иони, който по принцип има приложение в реакторите за термоядрен синтез. Като новото тук е, че досегашните източници обикновено са с големи размери, а тук идеята да се тръгне по друг път малки тръби, голям брой, които образуват един матричен източник.
изключение на презентацията, ще говоря по-подробно за тази идея. Дисертацията се състои от 6 глави, като първа глава е литературен писал, втора и трета и четвърта се отнасят за индуктивни разряди, пета за капацитивни и шеста за разряди в поле на електромагнитна вълна. Ще започна с кратко описание на флуидните модели. Те се формално се разделят на две части, газоразрядна и електродинамична. Като в газоразрядната част се решава уравнение за плазмата, която най-често концентрация и температура, а в електродинамичната част се решава уравнението на Максвел за високочастотното електромагнитно поле. Тук ще започна с един случай на най-просто случай на постоянна плътност на плазмата, при който е възможно аналитично решение. При отсъствие на външно магнитно поле, уравненията на Максвел се разделят на две системи, на две подсистеми. Тук те са дадени в цилиндрични координати, каквито основно се използват в дисертацията. Едната подсистема е така наречения H-мод, който е основен при индуктивните разряди. Другата система е E-мод, основен при капацитивните разряди. Газоразрядната част се решават основно тези уравнения, уравнението за непрекъснатост, като тук има една особеност. В обичайната хидродинамика обикновено се разглежда несливаен флуид, докато тук концентрацията на заредените частици се променя в резултат на неелестично, или да кажем, ионизация, рекомбинация и такива процеси. Уравнението за движение, което, както се вижда, е подобно на уравнението на Вейнстокс, като тук са добавени и електрични и магнитни сили, вискозитета обикновено може да се пренебрегне, това тук е градиента на налягането, силата на съпротивление в резултат на еластични удари и в резултат на нееластични удари. И последното уравнение е уравнението за баланс на енергията. Тази система тук, заедно с съответно написани за всички безразредени частици, с уравненията на Максвел от предния слайд, образуват основната система, която се решава във всички флуидни модели, разбира се, с конкретни оплоскявания или някаква специфика на всеки от моделите. Започвам с втора глава, тук са получени някои основни резултати за разряди с малък радиус, като акцент е най-вече върху механизмите за внасяне на мощност в разряда и особено при ниско налягане, което се изисква при разработване източник на отрицателни водородни иони. Първият модел, който е разгледан, е едно аналитично решение в цилиндрична метална тръба, наполовина пълна с хомогенна плазма. Влагалната намотка е симулирана с повърхнини тонове. Решението на уравнението на Максвел в този случай, специално за местни компоненти на полето, е това. G1 е Беселова функция. След налагане на граничното условие на околните стени за нулева стойност на тангенциалната компонента на електричното поле, стигаме до този резултат, като декрементът на затихване зависи както от радиуса, така и от плазмените параметри, скрити тук в диелектричната проницаемост на плазмата. В разряди с голям радиус, каквито се използват в технологиите, обикновено този член може да се пренебрегне. Обаче при малък радиус неговата важност нараста. Тук са показани резултати за затихването на вълната при различни плътности. При нормалните плътности, които са да кажем 10 на 16, 10 на 17, се вижда, че зависимост от плазмените параметри почти отсъства. Тоест е и този член тук силно доминира. Това е основният резултат, който се получава от този модел. По-нататък е разработен самосъгласуван числен модел за случая на хомогенна плазма, който като цяло потвърждава така получените резултати. Тъй като в рецензиите и становищата двама от членовете на журито обърнаха внимание върху това какъв е личният ми принос в отделните задачи, аз тук току-що ще казвам какъв е личният ми принос. За тези модели идеята за тяхното разработване е моя.
основната част от реализацията също е моя, разбира се, с съдействието на другите ставки. При сравнително високо налягане, при движението на ионите, уравнението на невесто, всъщност основните члени ми сълта, дрейфът на вътрешното поле и силата на съпротивление от еластични килограми. И това уравнение в този случай се превръща всъщност в едно логично уравнение, ако се примере на другите члени. При ниско налягане обаче намалява ролята на ударите и съответно ролята на литоя член в уравнението, така че основно стават тия два члена. В плазмата обикновено този член се нарича конвективна произволна или линейчен член. Получава се едно нелинейно частно диференциално уравнение. Сега имаме само едно уравнение, което трябва да решим. Обикновено в едномерен случай това не представлява някаква особена трудност, но в някаква сложна геометрия, система, където имаме няколко типа иони и съответно голям брой уравнения, които трябва да решаваме, добавянето на такива уравнения за всеки тип иони води до значителни трудности. Затова тук е разработен един приблизителен метод. В първо приближение се отчитат само тия два члена. Намира се израз за скоростта и за нейната произволна. След това този израз за произволната се замества тук, като по този начин уравнението отново се реализира, се превръща в едно алгебрично уравнение. Сравнение резултатите, които се получават в трите случая, са показани тук. Едно е точното решение при пълно решаване на уравнението, две е решение, в което е тая конвективна производна изобщо пренебрегната, а три е решението, което се получава по този приблизителен метод. Вижда се, че използването на метода подобрява значително нещата в сравнение с алтернативата на пълно пренебрегване на този член. Тук идеята за метода е моя, също и основната реализация е моя. Ниското налягане влияе и върху движението на електроните. И тая зависимост между плътността на тока и електрическото поле вече не е локална, тъй като електроните преминават голямо разстояние между това удара и по тяхната траектория полето се променя. Затова трябва да се използва някакъв друг метод за моделиране, в случая използвам кинетичен подход, решаване на уравнението на Болцман. Принципният проблем тук е, че ударите в уравнението на Болцман представляват един интеграл и всъщност това е едно интегрално диференциално уравнение в 7-мерното пространство. На практика винаги такова уравнение се решава в приближение, като функцията на разпределение се представя с една основна изотропна част и малка анизотропна част. Конкретно в нашия случай за индуктивен разряд с малък радиус, в целеглично координатно уравнението на Болцман има този вид. Малката анизотропна добавка е представена с два члена, единия за положителна стойност на радиалната компонента на скоростта, другия за отрицателна стойност. Решението за тия анизотропни части е дадено тук. След още едно интегриране се получава азимуталният ток, който тече в лигата и този ток трябва да се замени тук в вълновото уравнение. Всъщност това е едно интегродифференциално уравнение. Резултатите, които се получават, са типични за нелинейната електродинамика, аномален скин ефект, нямаме плотно затихване на вълната. Не е показано, тук има и област на отрицателно нагряване на електроните. Моят принос, аз съм участвал в аналитичния извод до тук на това уравнение, численото решение направено от един от другите автори в публикацията. В индуктивните разряди, наред с хашмода, който е основен, се възпуща и N-mod. И тук е направено едно, тук е получено едно решение точно за N-mod, като е търсен един нов механизъм, обясняващ поддържането на N-mod. По-точно това е радиален ток, който възниква в планарната намотка, която съпава в плазмата. Основният резултат. Тук радиуса на тръбата участва в знаменател, което води до извода, че с намаляване на радиуса, ролята на този мод би трябвало да нарасне. Така, една друга задача от втора глава е ролята на материала, от който се направи истините. С
Всъщност това е граничната основа, при която се решават уравнението, специално уравнението на Пуансон, акцентът тук на уравнението на Пуансон за потенциала. В случая на метални стимули нещата са прости. Когато уравнението е заземена, потенциалът е 0. Обаче, ако имаме диалектични стени, в различните точки на стената потенциалът е различен, като това зависи от потоците или заредени частици, които идват в тази точка. Плътността на стената в дадена точка, плътността на заряда, зависи от потока на ионите и потока на електроните. Разбира се, след достатъчно дълго време се стига до стационарно състояние. Потенциалът е такъв, че отблъсква едни частици, привлича другите, докато двата потока се изравняват. От гледна точка на моделирането, проблемът тук възниква, че наред с обемните уравнения, които се решават в плазмата, трябва да се добави диференциално уравнение на стената. Сега тук е разработен един диференциален метод, който всъщност заобикаля тези проблеми. Последователността е така, около се намира решение за метални стени, намира се разликата в потоците и потенциалът на стените се варира пропорционално на тази разлика в потоците. След няколко стъпки потоците се изравняват и се намира потенциала, който осигурява стационарно решение. Основният извод от физична гледна точка е, че материалът на стените влияе най-силно върху потока на електроните. Тук идеята за изследването е изцяло млада, реализацията също е основно млада. В заключение, втора глава всъщност е показано едно от първото пълно изследване на инъективни разрези с малък радиус. Трета глава се разглеждат електроотрицателни газове. Това са газовите, които се формират отрицателни иони. Да кажем, при аргон ионите са само положителни, токато при газове като водород, кислород се формират отрицателни иони. Тук всъщност модела изисква отчитане на привидът положителни иони или отрицателни иони в разряда. Също така изисква и отчитане на вибрационно възбутените молекули, които са 14 вида, чрез които става създаването, производството на отрицателните иони. Основен проблем при източниците на отрицателни водородни иони е ниската концентрация на тия водородни иони. И тук резултатите показват, че когато радиусът на газоразрядната барабан е голям, да кажем 10 см, тази концентрация е крайно ниска. Но резултатите от модела показаха, че при намаляване на радиуса в приосната област се наблюдава акумулиране на отрицателни иони. И на тази идея се базира, това е основната идея, на която се базира този източник на отрицателни иони, за който споменах някои преди. Моят принос тук е основно върху решаването на уравненията на модела, докато кинетичните процеси, описващи тук процесите в плазмата, са гледани на другите автори в публикацията. След като отрицателните иони се произведат, те трябва да бъдат извлечени от плазмата. Това става чрез система на електрични магнитни полета. Стандартният подход е така наречения метод партикъл ин цел или частица на клетка. Но в дисертацията е представен един нов алгоритъм, който да замени този подход. Като идеята е от теоремата на Гаус, всъщност първо се флуктират частиците по тяхното положение в Х. С еднократно интегриране в теоремата на Гаус се получава полето от дадена точка, като полето в нулата и сумата от зарядите от 0 до Х. Тъй като това е неизвестна величина, тук метода налага още едно интегриране, за да се намеси да достигне диалектично поле до потенциала, граничните условия за потенциала са известни. Очакваният ефект от прилагането на този алгоритъм, че ще е намаление броя на макрочастиците, които трябва да се отчитат в модела. Все пак има още доста работа по окончателното на завършване. Два резултата от валидирането на модела. Първо, в условията на ускоряващо поле в наличието на обемен заряд, теоретично зависимостта трябва да се подчинява на закона на Чарлз Лендлър,
който е даден тук с червената линия, точките са резултатите от модела. Обратно, в три задържащо поле, разпределението на частици трябва да е по разпределение на Боцман, дадено с червената линия. Точките са резултатите от моделирането. След като бяха направени тия тестове, е направено и опит за получаване на реални резултати, които се отчитат електронни, положителни и отрицателни водородни иони. Като получените резултати показват една строга зависимост, една доста хаотична зависимост. Като за сега резултатите показват, че закон начало на тези групи се изпълнява в този случай за отрицателните иони. Тук идеята и реализацията на метода са изцяло нови. Нататък в трета глава е показан още един модел на разряд в електроотрицателни газове. Става дума за високочастотен диффузен разряд в кислород. За разлика от водорода, кислород е силно електроотрицателен газ. Това означава, че имаме много висока, може да се достигне до много висока концентрация на отрицателни иони. Мотивацията е да се обяснят едни експериментални резултати. Импулсът на високочастотната мощ да свършва тук. Очакваме резултата, че от тук трябва да спадне концентрацията на електроните. Вместо това, концентрацията на електроните рязко нараства и едва след това започва да спада. Това са резултати от експеримента, това са резултатите от модела, които потвърждават това поведение. Основното обяснение тук е, че поради бързо разрушаване на отрицателните водородни иони, в този момент се освобождава голямо количество електрони и те предизвикват възникването на този пик. Публикацията тук има две ясно изразени части, експеримент и модел. Моделът е изцяло бой, в експеримента не съм участвал. Една нова тенденция в развитие на плазмените източници е така наречените матрични плазмени източници. Вместо се използва една голяма намотка, да кажем, с радиус 15-20 см, идеята е тук на стената на плазмени източник да се поставят голям брой малки намотки с радиус под порядъка на 2-3 см. Тук са показани две такива конфигурации, които са изследвани в дисертацията. Тук е разгледан един нов механизъм за нагряване на плазмата. Основната идея е следната. Разглеждаме един електрон, който се движи между тия две червени линии. Когато електрона е тук, действа сила в едната посока, ускорява в едната посока, тук в другата посока и в крайна сметка изменението на енергията на електрона е минимално. Ако обаче в момента, когато електрона е тук, високочастотното поле промени в своята посока, електрон ще бъде ускорен в една и съща посока и от двете страни центъра на намотката, т.е. той ще получава резонансна енергия. Първо, за едномерен случай е разработен кинетичен модел, да ще съчава и уравнението на Боцман, като основният резултат тук е получаване на резонансните скорости, които става това ясно нарастване на енергията на електрона. За да се преодолеят недостатъците на едномерния кинетичен модел е разработен Монте-Карло модел, при който при отчитане на ударите случайни числа определят следните величини. Първо, времето между два удара на електрона с атом, второ, посоката на движение и светлина, т.е. азимутални полярния ъгъл и трето, вида на удара, дали е еластичен удар, ионизация или възбуждане или нещо друго. Тук е показан един от тестовете за валидиране на модела. Задавани са условия, при които теоретично трябва да се да получи Максуелова функция на разпределение. Т.е. това е случай, при който частотата на ударите е постоянна. Плътната линия е Максуеловата функция на разпределение, а символите са резултатите от симулацията. Така, основните резултати от този модел от аналитични оценки се очаква резонансното нарастване на енергията на електроните да става такива скорости.
за едната модификация на матрицата и третия за другите. Тук са представени два метода за детекция на тези резонансни скорости. Тук е показано изменението на енергията на електрода между два удара, в зависимост от сумата от двете компоненти на скоростта. И при очакваните от теорията условия се наблюдават тези резонансни нарастания на енергията. Тук на една ос се показва, не се вижда ясно, може би FX, FY. А тук са показани само тия частици, при които има най-голяма нарастване на енергията. Получава се всъщност, че те е прави, които са определени от това уравнение. При другата модификация на матрицата, допълнително се получават още 4 прави. 2 хоризонтални и 2 вертикални. Сега в тази работа всъщност е предложен един принципно нов механизъм за безударно нагряване на електроните. Традиционно безударното нагряване се разглежда за движение на електрони перпендикулярно на наводката, когато тук имаме движение паралелно на наводката. Моя принос тук е, сега публикацията, статията, която е написана, има доста включени резултати, но дисертацията съм включил само тая част от резултатите, които са моя метод. Резултатите на моя автор не са включени. Казах няколко думи за източниците на отрицателни водородни йони. Да, една тръба е ефективен източник, обаче тя може да осигури малък ток. За да се осигури необходимия за източника голям ток, трябва да се направи източник с много малки тръби, с голям брой малки тръби. Тук са показани различните модификации, които са изследвани в дисертацията. Сега аз няма да се спирам на тях. На всички, точно ще обърнем внимание на два резултата, които са с мен са най-съществените. Първо е какво става, ако тръбата ни е в центъра на наводката и е изместена на страни, както разбира се, минимум да става такъв на причинен случай. Тук са показани резултатите от модела. Когато наводката е центрирана, се получава добре познател от литературата пръскан на индуцирания ток. Когато обаче намотката се измести, този пръстен се трансформира в една наклонена елипса, която се стреми да застане перпендикулярно на основното направление на добитите кое. И тук е показан, но всъщност едно сечение, при което се вижда горната част на елипсата. Проведени са експериментални резултати, които потвърждават този резултат от модела. Вторият резултат, който искам да покажа, е, че от всички изследвани конструкции, като най-перспективна считаме конструкцията, която има намотка с формата на омега. Тя от една страна е максимално близка до индивидуална спирална намотка в всяка тръба, от друга страна е с проста конструкция. Глава 5 е разгледан капацитивен разряд с тотализирано магнитно поле. Тук, за да се отчете и обемни заряд към Монте Карло отчитането на електроните е отчетен и обемния заряд чрез метода частица кръг или Particle Design. Идеята е следната. Областта на моделиране се разделя на голям брой клетки. Зарядите, които се намират в всяка клетка, се разпределят по някакво правило по-развитие на тая клетка. След което уравнението на електромагнитните на електромагнитното поле се решават с тия стойности за разпределението на заряда, които са получени тук. Разбира се, има много изисквания, които трябва да се спазват. Тук са дадени условията за стабилност за размера на клетката, стъпката във времето и така нататък. След като се започне ситуацията, трябва да се изчака понякога доста дълго време, докато се достигне до стационарно състояние. И едва тук мога да се снимат резултатите. Тук е показан още един тест, при който се проверява дали е достатъчен броя на частиците, с които се провежда симулацията. След като броя на частиците е намален на половина, се вижда, че резултата ни се е пробил значително, което е една индикация, че броя на частиците е достатъчен. Основната цел тук е обясняване на експериментални резултати. Това е капацитивният разряд, един електрод е тук, другия електрод е тук. Характерно за тия разряди е, че веднъж в период
когато тук електрона стане отрицателен, електроните се отблъскат и тук се разпространява един електронен стъп в тази посока, същото в изтополошния електрон. Пред това явление е добре описано в литературата, добре е известно. Новото тук е, че като поставя локализирано магнитно поле с малка ширина, тая пунктирана линия, не знам какво се вижда, при 2 см, тия слабове тръгващи от електроните се запазват, макар и модифицирани, но тук се наблюдават някакви нови структури. Именно целта на модела е да обясни тяхната природа. За съжаление се оказа, че фигурата се вижда добре на екрана на компютъра, но както при разпечатките в дисертацията, така и тук не се виждат много добре нещата. Значи това е пак същата фигура, резултата от експеримента, това е резултата от модела, всъщност това е променливата част на кинетичната енергия на електроните, магнитното поле е тук. Какво може да кажем с съответствието на двете фигури? И тук се виждат тия снопове, които възникват от двата електрона. Вижда се срещу положния сноп. Не е тая структура тук, съответства и тая структура тук. По-нататък съм дал една фигура, където тия неща са по-добре очертани. На тая структура съответства тук структура, на тази тук. Така че модела, поне на качествено ниво, потвърждава възникването на тия структури. Каква е тяхната природа? Първоначалното начало беше, че електроните, ускорени от този електрод, стигат до магнитното поле и могат да преминат перпендикулярно на полето. И през следващия полусериод, като полето смени посоката, те се ускоряват в обратна посока. Резултатите от модела обаче показаха, че това не е така. Тук е показана хипс компонентата на скоростта. Не вижда се основата, където тя има големи стойности. Но зеленият цвят отговаря на нулева стойност. Тоест тук, където е магнитното поле, хипс компонентата на скоростта е почти равно на нула. Докато Y компонентата на скоростта има големи стойности. Обяснението, което считам, че е валидно в този случай, това се дължи на възникването на E кръст BTR за електроните. Тук на тая фигура е показана скоростта на E кръст BTR, изчислена от стоимостта на магнитното поле и от стоимостта на електричното поле, получено от модела. Вижда се, че като стойности и като форма, двете картинки са много подобни. Тук моя принос, това е самостоятелна работа, така че идеята и реализацията на модела е мой. Разбира се, експеримента, с който се сравняваме резултатите, е правен заедно с други съавтори. Последната шеста глава се разглеждат разряди в поле на разпространяваща се електромагнитна вълна. Първо ще започна с случая при наличието на външно магнитно поле. В този случай електрическата потенциалност на плазмата вече не е скаларна величина, а е тензор. И това разделение на два мода E и H вече не е валидно. Тук мода е хибриден, участват и шесте компонента на електромагнитното поле. Разглежданата структура е плазмен стълб, цилиндричен плазмен стълб, заобиколен от вакуум. Като плазмата е радиално диахомогенна и са отчетени ударите. Уравненията на Максуел се свеждат до тая система от две уравнения за Z и HZ, като HV и F изразите им са дадени тук. В плазмата е възможно само числено решение. Във вакуум системата има и аналитично решение с модифицирани Бесело функции K0 и K1. Тук трябва да се спазват и граничните условия за непрекъснатост на тангенциалните компоненти на полето на границата плазма-вакуум, т.е. едновременно с тази система от диференциално уравнение трябва да се реши и тази система за граничните условия, като тук е известен лични са вълновото число, комплексното вълново число и HZ, началната стойност при равна на 0 на магнитното поле. Резултатите са за комплексното вълново число и връзката му с концентрацията на плазмата и за аксиалните
профили на плазмените параметри. Разработаният модел без стабилен полярен водород. Всъщност, това, когато моделът беше съставен, това беше първия самосъгласуван модел в външно магнитно поле, с отчитане на радиалната нехомогенност на плазмата и уредите. Моя принос тук е основно върху електрохимичната част на задачата, върху газоразрядната, водещи са други от авторите на публикациите. Разработен е и самосъгласуван радиален модел, като тук акцент е върху резонансната абсорбция. Диелектричната проницаемост при намалена плътност на плазмата става 0, по-точно явната и част става 0. И в тази точка имаме резонансно нарастване на полетата. Акцентът това изследване е тук. Така. Друг модел в полярна електромагнитна вълна е един нов плазмен източник, наречен свободен плазмен стълб. Всъщност плазмената тръбата свършва до тук, в която е създадена плазмата и влиза в една голяма камера. Нормално е тук да се очаква един плазмен облак, вместо това плазмата остава концентрирана в един тесен сноп. Целта на модела беше да се обясни защо това става така. Основният резултат е, че това се дължи на големия газов поток, който се използва в тези експерименти. Тук работата е пак ясно разграничена експериментална част на модела. Модела е изцяло нов, експеримента не съм участвал. Накрая имаме плазмен пръстен, при който отново акцент е върху резонансната абсорбция. Всъщност ви казах в течение, може би мога да ви в течение на презентацията мога да ви пропусна. Тук са публикациите, на които са базирали дисертацията, ще завърша с обобщение на публикациите. Благодаря за вниманието. Да благодарим на доцент Стърнев за хубавата презентация. Минаваме към следващата точка. Членовете на научното жури да представят своите рецензии и становища. Ще започнем с рецензиите. Давам думата на професор Ненчев. Може това е сериозно нещо за докторска дисертация. Аз ще се подува да ще рецензи цялото време. Да, най-правно, че ще си прочита рецензията изцяло. Това нещо, защото дисертацията е сериозна, има дискусия и така нататък. Сега, аз съм професор на Ненчев, доктор съм на физическите науки, доктор на техническите науки. Така че, представената дисертация, обща характеристика от специалист физика, има характер на насочен математичен аспект интердисциплинарен. Това е директно сега, това е за мен дисертацията на дисциплинарен. Тя застъпва в напълно издържана форма значени математически анализ и методология, свързани с физичен и потенциал технически аспект. В този смисъл тя е особено трудоемко и полезно систематизирано научно изследване от две взаимно свързани природни математични и физични. Обобщаване на случайни физико-математическо математическо научно направление. За редко за всеки работещ и издържан професионално в тази насока специалист математик, физик, инженер, връзката между математичното моделиране и анализ и експериментално приложената физична и техническа дейност е част от високо професионално ниво и източник на значими резултати. В аспект на изложеното, моят прочит и свързано с значимите получени резултати, отбелязвано по-добро и представено прието от световната научна общност, приемам дисертацията като съществено, смислено, полезно, систематизирано научно изследване, в частност математичното моделиране, анализ на сложни физични процеси. Работата е извършена с дълбоко разбиране, интерпретация на математичния и физичен аспект на въпросите, достойно за присъждане на истинната научна степен. Ще
ще отбележим моето разбиране за различна специфика и съответно различаващи се изискванията на дисертациите за различните научни планове. Природни, науки, технически науки, обществени науки. Спецификата е гледана и приета от десетки учени от областта. За личния принос на доцент Търнев в резултатите, който приемам за достатъчен свидетелство, системното му тематично участие във всички работи в насока на проблематиката на дисертацията, също в различни колективи. Петте самостоятелни негови работи по проблемите на дисертацията, одобрението на материала за представяне от него като дисертация, от обсъждане на семинар на звеното, а и личните ни впечатления за висока компетентност от дискусиите с него по проблематиката на дисертацията. Направено определено присъждането на кандидати, за които ще гласувам аз. Благодаря ви за вниманието и за търпението. Благодаря, професор Ненчев. Продължаваме към следващата рецензия. Професор Иванов. Уважаеми колеги, уважаеми дами и господа, рецензиите са публикувани и който се интересува и я получава. И в много журналите рецензиите не се читат, обаче председател на съвета го иска и аз ще я прочита. Рецензиите започват за кратка биографична справка, но тук председател представи доцент Търнев, така че аз няма да чета моля. Първа точка, значи рецензията е направена по изисквания на технически университет. Актуално сме разработвани в дисертационния труд проблем. Увеличаващият интерес към изследванията в областта на плазмата се дължи на нейните приложения в области на съвременните технологии, плазмено лечване, отлагане на слоеве и модифициране на повърхности, заваряване и радене в дъргови разради, плазмени двигатели. И не са окръжности, така че освен на земотапна компонента, тока има и радиална компонента. И в този случай това на някои тя беше да подкрепи това, което е написал в съответната рецензия и становище. Еми, ще започна с професор Ненчев. Така, сега ще кажа така. Нали, това, което ще кажа, сега да се оценя. Искам да кажа, че се отнасям с уважение към мнението на професор Тодорова, рецензията му и стимулиращата дискусия, но ще запази своето становище за дисертацията. Той аргументира подробно в рецензията ми. Аз си прочетах рецензията на професор Тодорова. Значи, това така, че съм маркирал нещата. Тук съвсем накратко ще акцентирам, защо моето положително мнение остава непроменено и сега да запознаваме с мнението на колегата. Така, по характера на дисертацията, за мен е цялото определено интердисциплинарна. Насока е съчетание на стойностно и на ниво математично моделиране, за физични явления с високо професионално поставяне на значими физични проблеми. Тоест потвърждавате оценката, която сте дали. Професор Стефан Иванов, същата му оба за вас. Уважаеми дами и господа, би трябвало това, което съм казал в оценката, да е всичко. Обаче рецензиите бяха противоречиви. Това е едната причина да взема пак думата. Другата е, че последните години бях член на тази научна група, която е дисертантите, има представа за принуждане на хората и за
участието на Юркан Търнер в изследванията и съответно неговия принос. Затова ще позволя да кажа някои думи и мисля, че от нещата, които ще казват, поне се надявам, не бяха резистентни. Разбира се, физиономията ми не е от приятната, това се дължи на прекрасна логическа намеса, но аз сигурно се надявам, че ще ме изтърпите. Дисертацията има много достоинства. Аз ще ви кажа, че други не да казвам статистиката, която беше подчертана в рецензия и в... Първо има много публикации и публикациите са в списание с довършен бар фактор. Положителната оценка, която ще даде в вашата рецензия, нали така? Потвърждавате положителната оценка? Потвърждаваме. Благодаря. Не. Благодаря. Давам думата на последния рецензент. Професор Михаил Тодоров. Аз сигурно ще опитам дали я отричам. Сега тук част от коментарите бяха насочени към мене. Специално в физическата част, аз съм специалист, тъй че трябва всички физики, включително на десертанта. Другото нещо, което ще кажа, не съм се написал по ръка, сега в момента ги инкровизирам, надявам се да кажа нещо физично. Това, което съм написал в дисертацията, е изцяло документално. И с Христо Тенев се познавам от много години, но когато учех на тази рецензия, аз разбрах, че професионално ще не го познавам. И което е странно. И по тази причина съм написал това, което съм видял. Сега, не го обвинявам, че е откраднал на някой друг нещата, но това е въпрос на етика. Примерно Гълбан, знам преди години един известен наш колега, защитаваше докторска дисертация на физика, аз бях с автор. И ми дойде човек и вика, напиши ми декларация, че си съгласен на защитавам докторска дисертация по физика. Не си длъжен, въпрос на етика, аз може да му кажа, бей си работа, че нямате етапи. Другото нещо, значи когато човек трябва да защитава голяма докторска дисертация, той трябва да бъде водещ учен. Може, примерно, не го пише правилник. Например, ако отидете в Русия, там Влад също го разпаднаха и академията вече няма само на Дунси, знаете. И там, примерно, не би съм правил една глава от кандидатската дисертация на някои от аспирантите на доктора науките да бъде включена там. Еми тук, значи, в нашия правилник сега някой ще каже, вие знаете, кой си чиновник го написал. Да, много неща правилника ми харесват, закони ми харесват, аз имам свои собствени закони. Някои от тях не интересува дали ги пише в правилно или не. Просто има неща, които трябва да се имат предвид, когато се тръгват. Но нашата потоле това не е работа в математиката. По начина, по който е написал. Много работи, просто ги няма там. За тия претенции. Има чувство, че когато писал тази дисертация, той просто е писал, че някъде трябва да я представи, не знае къде. Така че, аз ще подкрепя Христо. Благодаря, професор Тодоров. Останалите членове, професор Пашов. Аз мисля, че така ще изразя мнението на професор Ненчев. Преди всичко се отнасям с голямо уважение към професор Тодоров. Не мога да не се съгласа с повечето от нещата, които той ги казва. Моят проблем е само, че след като ние вече сме в това жури, в този състав, значи гледаме се работата от тук нататък. Мисля, че вашата забележка наистина трябваше малко по-рано да дойде. Иначе почти нямам забележка на това, което казвам. Аз просто влязох в играта, вече беше. Другото беше да се окаже, кой ще бъде по-рано. Влязох в играта, значи от тук нататък си гледаме работата. Другият аспект, който трябва да се разгледа сега, става до той за доктор. Бихме могли да кажем, ако в тази комисия бяха само математици, тогава можехме да спорим дали той дали става за доктор. В момента сме и математици, и физици. Тоест ние можем да оценим неговия труд по достоинство, струва ми се. И мисля, че клоним към едно и също мнение. И още нещо, което може би не е толкова важно, но Първото е, той на толкова много припокрива критериите. Благодаря. Професор Ненов. Няма нужда.
съм удовлетворен съм от презентацията, от отговорите, от дискусията, препотвърждавам. Благодаря, професор Василев. Препотвърждавам, но две думи само да кажа истина. Този хаос, който твори в тази материя, води до заблуждение, така по същество. Значи аз напълно разбирам професор Тодоров, защо иска математически принос. Понеже преди година и нещо, когато мене ме избираха за професор, аз съм физик, аз да избираха в същата област, и искаха математически принос. А те приносите ми са в областта на физиката. Нямам никакви претенции, че това, че съм направил нещо в областта на математика. Така че може би трябва да работим тези Случайностите на редби и много хубаво да са по-адекватни, за да не ни връзка с дискусията. Дали беше преди физико-математическо образование? Какво ги разцепиха толкова? Сега вие съгласен ли сте толкова да ги разделят за физико-математика в Русия, така си ги разцепиха? Аз знам, защото тук в университета не са акредитират физика и са копи. От сега стават една въртележка. Продължиме в кулоарите. Най-важното е, че завършваме това научно жури, мисля, с пълно единогласие за присъждане на докторската степен, доктор на науките на Христо Търнев. И аз мисля, че всичко е благодаря членовете на журито. Сега тук може да е момент, в който искам да изразя своята благодарност към професор Шиварова, която за съжаление почина преди малко повече от година, на която съм безкрайно задължен за всичко, което е направено за мен. Благодаря на членовете на групата, с които винаги съм работил с удоволствие и удовлетворение. И накрая искам да благодаря на всички мои приятели и колеги, които са ми подкрепили през годините. Сега ако обичате, заповядайте на. Thank you.